Попаднах на едно много красиво място, точно до пътя. Ето къде съм спрял и ето къде се намирам. Тук е пълно с лами. Ето ги, сигурно ги виждате. И то големи лами. Не съм виждал такива. Много са големи такива, не бях виждал. И ето една църква. Просто в никъде, по средата на пътя. И ето снега горе. Така че доста е студено днеска. Аз се движа от Куско към боливийската граница. Близко до... Някъде съм на около 150 км от Титикака. От езерото Титикака. И ето ги още веднъж тия лами. Толкова много. И ето мене с ламите. Много интересни животни. И ето го пак снега горе. Много е близко до пътя. А сега е лято в тази част. Просто е много високо. Тук съм в момента на 4000 метра над надморската височина. Над надморската височина. Над морското равнище. От студ взех да се обърквам малко. Така че, чакай да минем още по-близко и да ги видим животните. Ето ги ламите. И тая църквичка долу е много красива. Ето един приятел тук отблизко. Ето и един петнист. Много са интересни. Добре. Тръгвам, защото ме чака път. Ето. Ето откъде идвам. Това е пътя, който идва от Куско. И това е пътя към Титикака и Боливия. След Боливия ми остават две държави, Парагвай и Аржентина. Така че в момента сме 14 март. След 4 дни ми е рождения ден, 18 март, така че мога празнувате в България, защото аз съм из пустинята на Боливия. И така, на път.